слаб мач за нашия отбор, до толкова, че до тук не стигат силите. Вложиха се максимално, според мен, направиха за головете специално грешки, където един матч примерно не успяват от Димитър да ни кара гол. Тук успяхме. Ние си имахме нашите ситуации, които не можахме да реализираме. Значи, според мен, говоря изцяло за моят отбор, вложиха се максимално, всякъде успяваме, къде не успяваме, нормално. Ще работим, знаем на каква позиция, сме се мъчиме да всеки един матч да излизаме с нещо положително като точка върти, за да може да имаме шанс вече в плейофите. Тогава вече решаваме, че може да се измъкнем и естествено, ако имаме възможност да подкрепим с още футболисти, защото нашия потенциал кадрови е такъв, че един като излезе, нямаме толкова много хора, които не могат да ги заменят по-малко. За сега няма някой, който да нас спасява, така че да не наблягаме толкова много на проблемите, които имаме. Проблемите си наши, си ги решаваме, така че това не ни е оправдание, в крайна сметка. Трябва да се борим.